Йоргос Ясемис реализира новият си самостоятелен проект миналата седмица. Специално участие в него взе Константин, който е и добър приятел на Йоргос. Какво се случи на снимачната площадка, ще научите след секунди. Днес Евда Дякова ще ни помага с превода. Йоргос, първо добре дошъл тук. Поздравявам те с първият ти самостоятелен проект за музикална компания Pioneer. Welcome to Bulgaria, welcome here. I want to congratulate you with your first project here in Bulgaria. Разкажи ми малко повече за новия ти проект, за тази песен. Can you tell me more about your new project, about the new song, this song we're shooting right now? To tell what exactly you want to know. I suppose it's the first time I'm making a song outside of my country, and for exactly I feel really nice every time I'm here in Sofia in Bulgaria and work with my friend Lucy. And what else you want? Какво точно да кажа, не знам. Всъщност това е първата песен, която правя тук, нали, в България, самичък за българския пазар. И всеки път, нали, когато съм в България, съм супер щастлив и се чувствам прекрасно, особено когато работя, нали, с Люси. I feel really comfortable here now. I feel like every time when I came to Bulgaria, I feel like I'm home, you know. I don't feel any different when I'm to Greece or when I'm here in Bulgaria. Now I feel like I'm home. Супер, чувствам се прекрасно. Тук чувствам се като дома си. Всеки път, когато идвам в България, не правя разлика между това дали съм в България или в Гърция. Супер се чувствам тук. Кажи ми, кой е автора на музиката всъщност, на текста? Who is the composer of the song? Who wrote the lyrics? Gavril Gavriloglu. He make the song and the music and the lyrics. Gavril, he make the two old songs we make with Vasilis Karas, An Minis Moni and Για ποια αγάπη. He is the guy. Човека, който е написал песента и текста на тази песен е Гаврил Гаврилоглу. Това е всъщност човека, който стои зад последните ми две песни Я пя Агапи и Ан Минис Мони. Той работи, нали, заедно с Карас. Карас беше написал текста, Гаврил беше написал музиката. В сюжета на това видео всъщност приятелката ти те зарязва и затова си толкова меланхоличен, може би в унисон със сезона. В реалния живот имаш ли дама на сърцето си? In the story of the video clip, your girlfriend is women. Yeah, women. Okay, but she just left you, and you are very sad. So, can you tell me if you have a real woman in your life, a woman next to you? Now, right now, do you have a girlfriend? Yes.
Да, имаме новина. Да. For the first time I hear yes from your mouth. Yes, да. Сев, да. Да не би си ти, Севда. It's me. No, baby. Окей, не съм аз. No, baby, no. Да очакваме ли да се появиш всъщност като един от участниците и изпълнители в концерта на музикална компания Pioneer на 1 декември? Can we expect from you to be one of the singers on the concert on the 1st of December, Pioneer's concert? Yes, I'm going to be with all the singers and Pioneer. Yes, the first of the month. Yes, Да, на 1 декември. That's going to be the first of the first time when the song is going to be on. Да, всъщност тогава нали, ще е премиерата на песента и да, ще бъда на концерти. Тогава за първ път всъщност ще изпея песента на голяма сцена. Да очакваме ли още успешни дуети от твоя страна или ще заложиш по-скоро на самостоятелни продукти? Shall we expect more duets from your side or you will start making more songs alone, more singles? I want to make more duets with singers here in Bulgaria. Now I have many friends here. Most of the singers, we are friends. I love them all. We have good relationship, you know, with all the guys and with all the singers. So I think we're gonna make more songs, more duets with people, with the singers here. Да, искам да правя дуети с другите певци на Pioneer. Аз с всичките поддържам много добри отношения. Всичките са ми приятели, адски много ги обичам. Много добре се разбирам с тях, така че за бъдеще бих искал да направя дует с някой, естествено. В момента се намираме в една от култовите дискотеки в София. Идва и нашия домакин Константин, който ще ни каже няколко думи за видеоклипа, който заснема днес. Здравей, Коце! Освен, че е наш домакин, между другото, той е участник в видеоклипа на Йоргос Ясемис, който... И той идва. Ние аз много мога да кажа, че сме най-близките приятели, но въпреки, че никога сме си говорили с него. Ние общуваме на вербално ниво, такова. Невербално! Не, чакай, прекъснаме. Бъркам се, това са такива... Steady Yama, my friend. Имаме две-три думи, ги въртиме. Как си? Добре, good. Добре. Има една дама, която от време на време ни превежда. Ние, между другото, наистина сме близки. Аз ходя в Гърция на гости, той тук при мен прекъсва в дискотеката, забавляваме се. Обаче винаги тази дама е покрай нас и когато запънеме, защото при нас good, окей, cheers, това е, няма какво. И както казах, общуваме на друго ниво, така, малко по-духовно. Ти участваш като артист в неговото ново видео. Добре. Преглътни. Значи, много беше интересно в този ред на мисли. В клипа се разказва как той е дошъл с голяма драма и болка в душата си, оставил любовта му на живота и ме вика мен на среща да ми сподели мъката си. И в момента, в който седиме вече, Люси каза, работиме, говорете си, нали, ценно той ти разказва неговата история. И той почва, филе, напара кърво, няма те се филе. И аз само съм застанал. Що така, бе, човече, що ги правите тия работи, бе, не де?
Викам, няма, ще се оправиш, ти си мъжко момче, викам, good, man. No. И си говори, в един момент така се засмях, викам, ти си представям, защото всички хора знаят, че никога сме си споделили по една дума. И в един момент надълго и на широко си говори, беше много забавно. Филес. Да, Витушка Стрейт, да. Това приятелство обсъждахме преди малко, че е много по-силно и въобще връзката между вас е много по-силно, отколкото... Да, още малко ще... Филе, чиас. Айде. Колкото да си говорите. Много силна връзка имате, нали? Виж, не, той почва да говори български. Въпросът е тук, поне ние българите сме малко по-така, пък и гърци шовинисти и всеки иска другия да научи неговия език. И ще видим до кога ще караме. Но се срещаме някъде в английския май най-накрая. Ποιος χειμώνας και βαρύς μες στην καρδιά μου δεν είχαν πλέον χρώματα. Τα όνειρά μου με φίλους έβγαινα αλλά ήμουνα μόνος. Μα σε ένα βράδυ έγινε χαρά ο πόνος. Изведнъж побърка се по тебе изведнъж. Изведнъж усетих, че си точно моя мъж. Изведнъж не си намирам място от любов. Изведнъж се започна, но се е зачал живот.